Лекторът ни идва от Мюнхен, Германия, където учи политология и кара магистратура там. Освен това е доброволец и е преподавател по английски език в една много хубава инициатива, наречена Заедно в час. Заедно в час имат щанд навън с брошурки и информация близо до рецепция, така че може да ги посетите, ако не знаете какво правят, и да разберете повече за тази инициатива. А сега моля за вашите аплодисменти за Томислав Рашков. Благодаря за представянето и благодаря за невероятното музикално изпълнение. Както ми каза един приятел, зала България може да е много смущаваща, сега разбирам защо. На същото време, след подобно представяне, не мога да не се чувствам в свои води. Благодаря на всички участници тук, особено на малките сред нас. Радвам се, че са проявили интерес да посетят тази лекция. В следващите 40 минути ще си говорим за това как може да приложим принципите на игровизация в сферата на, образованието. Ще ви разкажа като за начало малко за себе си, за това откъде идвам и защо изобщо в момента съм тук. След което ще потънем в това какво е игровизация или на английски gamification и ще се опитаме да видим дали е възможно да прилагаме тези принципи в среди различни от гейминга, т.е. от игровия процес. Затова започваме с нещо, което е свързано с моята история, едно предизвикателство, с което се сблъсках в Мюнхен преди 3 години точно, докато пишех дипломата си работа към университета Лудвиг Максимилиан в Мюнхен, прочетох следната статистика, а именно, че 3% от българските учители са на възраст под 35 години. Освен това, 40% от българските ученици на 15 години са функционално неграмотни. Функционално неграмотни означава, че когато пред тях е представен текст с конкретна информация, те не могат да извлекат информацията така, че да я приложат в своето ежедневие. Ако имат, например, таблица с разписанията за автобусите, те могат да прочитат числата, но не могат да разберат, ако са изпуснали своя автобус преди 5 минути, кога ще дойде следващия автобус. Това означава функционална неграмотност. 22% от българските младежи на възраст между 18 и 24 години са безработни и нито учат, нито работят, което е един от особено стряскащите факти за мен. И 21% от българските ученици не са завършили средно образование. Според класацията PISA, която е европейско международно изследване, което сравнява образователния процес в различните страни, ние сме на едно от последните места. Прочитайки това нещо, аз наистина го приех като предизвикателство лично за себе си и реших да си взема колата и да се прибера в България, за да се пусна в мисията на Заедно в час. И 2 години работих именно за тази кауза, да помогна на деца в неравностойно положение да получат достъп до качествено образование. Така изглеждахме лятото на 2014 година с още 50 мои приятели и колеги, снимката от хотел Банкия, където бяхме обучавани няколко месеца преди да започне 15 септември. Тук всички сме много усмихнати, щастливи, весели, вдъхновени за това да започнем своята работа. На 15 септември положението изглеждаше малко по-различен начин, както може да видите от картинката във ваше ляво. Повечето от нас бяхме сблъскани с реалността и беше трудно високите очаквания да не бъдат примесени с известна доза скептицизъм и страх. Затова, че нямаме никакъв опит и за първа година, влизайки в училище, макар че сме интересни като по-млади учители за учениците, не сме възприемани както учителят на втората снимка, един усмихнат, щастлив преподавател в една ангажирана класна стая, където всеки иска да изкаже своето мнение. За мен основното предизвикателство беше как да спечеля вниманието на тези деца. Преподавах на деца в 5, 6 и 7 клас, особено тежка възраст, така би го нарекал. Пубертета играе в пълна сила. Исках да се превърна в този учител в дясно, но не знаех как да го направя. Нямах необходимите ресурси. Затова започнах да чета и да се интересувам повече от геймификация, това е по-скоро английския термин, игровизация преведено на български. Какво представлява игровизацията всъщност? Това е въвеждане на игрови елементи и принципи в неигрови контекст, в случая в образователната система. Като основната цел на тези принципи и прилагането им е да се повиши ангажираността и също така продуктивността на целевата група, в случая учениците. Разбира се, най-важното е да се постигне един положителен ефект, т.е. да не се играе единствено за това, за да ни е весело или забавно, ами всъщност игрите, които използваме, да помогнат на учениците да повишат своите резултати и своята функционална грамотност.
Много често срещам мнението, че игровизацията или игрането на игрички в час е нещо, което е чиста загуба на време и изобщо дали е нужно да прилагаме подобни методи в своята работа като учители. Искам да ви сблъскам с няколко факти, които виждате тук. Те не са за контекста на България, но за един малко по-глобален контекст. 1,2 милиона ученика отпадат от училище в САЩ, главно поради проблеми с дисциплината. Говорим за малки населени места, както и в България. Знаете, това е съвсем различен контекст от положението в столицата. 28 милиона са ежедневните активни потребители на играта Farmville, която може би в момента вече отшумява, но Farmville, не знам дали някой от вас знае за тази игра, доста упростено. Строим си фермички, кравички и някакви такива неща във Facebook и споделяме свои ресурси с приятелите си във Facebook. Аз никога не съм се заребявал лично по тази игра, но цифрите са стряскащо високи. Над 5 милиона души играят средно по 45 часа на седмица, като тези часове са с тенденция да се увеличават. И общо взето средното време, което хората прекарват на нашата планета в цъкане на игри, е средно по 3 билиона часа. Което е неизменен фактор, че игрите са огромна част от нашето ежедневие и няма как да избегнем този фактор. Сега да се върнем обратно към класната стая, към предизвикателствата, с които се сблъскахме ние и с които ще се сблъскат всички млади учители, които навлизат в професията, според мен. На първо място сложих проблем с дисциплината и управление на класната стая. Тоест, как да изградим една подкрепеща среда, така че всеки да се чувства достатъчно спокоен, за да изрази своето мнение и знание. Правила и последствия. Нещо особено важно, особено при учители, навлизащи в практиката. Ние хубаво налагаме едни правила или обясняваме какви са последствията при неизпълнение на тези правила. Но как да го правим така, че да не изглеждаме като лошите сърдити учители, които само махат с пръст и пишат двойки в дневниците или в бележниците, ами да го направим по начин, по който децата сами да си дадат самооценка за действията си в класната стая. Отсъствие и закъснения, ниско ниво на грамотност, слабо ангажирани родители в учебния процес, един особено значим проблем, не само в България, но и международно. Слабо развити умения за работа в екип, креативно, критично мислене и дигитална грамотност. Това последно тиренце, което съм сложил в презентацията, е с цел да ни обърне внимание върху това, че в момента много се дискутират техническите знания и умения в училище, т.е. дали можем да пишем грамотно, да смятаме добре, но все повече и повече навлиза в дискусията проблема за критичните умения на 21 век, като тези, които изборих преди малко. Тоест, в един свят, в който ние самите не знаем какво ще е развитието след 20 или 30 години, е трудно като учители да сме абсолютно фокусирани върху работата си, само да изградим тези основи, ами да помогнем на децата и на младежите да използват знанията, за да развиват своите критични умения, като работа в екип, умения, които се търсят от международни и големи компании по цял свят, не само тук. Примери за няколко успешни игри в образованието. Сега, има много примери, аз не съм извадил със сигурност всички, само ако напишете в Google Educational Games или образователни игри, може да прочетете за много такива примери. Повечето от тях са родени от ентусиасти или учители, които са се срещали като мен с някакви особени проблеми и са решили да изберат точно играта като метод за преодоляването им. Първият пример – Sony Wonderbook, един продукт на Sony, който помага на децата да получат отново това усещане за ангажираност към книгите, като те самите създават своите герои и решават как да се развие историята. Тоест, те не само четат книгата, но и се превръщат в герои, като изборът им на решения им помага сами да решат как да свърши книгата. Разбира се, имаме и други примери. Един от особено впечатляващите за мен е учителят Джон Хънтър, който дълго време пътешества в Индия и когато се е върнал е разказвал на своето семейство: «Мамо, тате, намерих толкова много нови приятели, толкова много приключения, намерих толкова много нови емоции». И баща му казва: «Супер! Сега остава да намериш само още едно нещо». И той е такъв: «Какво? Работа!» И тогава той започва всъщност работа като учител, без да знае изобщо какво представлява тази професия. И училищното ръководство му гласува огромното доверие да създаде клас, който да няма точна рамка. Тоест да преподава там каквото той реши. В рамките на няколко години той създава World Peace Game. Ако виждате на картинката, това е една симулация или бордова игра, построена лично от него и неговите ученици на 4 етажа, където се симулира световната карта във всичките нива. Земя, стратосфера, подземие, водни канали, разпределение на ресурси, войски, армии, всичко
в умален мащаб. По този начин той сблъсква своите ученици в четвърти клас с реални световни проблеми, разпределя ги в отбори или държави, като целта на играта е да се постигне World Peace или световен мир. Това, което открива, е, че учениците му в четвърти клас са достатъчно креативно мислещи хора, така че да могат да намерят реални решения в умален мащаб на големите световни проблеми, като световното глобалното затопляне, като например неравностойното разпределение на ресурси, войните в Близкия изток и така нататък. Тоест, неговите ученици стигат до ниво, в което могат да презентират реални решения на големи конференции пред Конгреса и Сената в Щатите. Мистър Пай е друг пример за учител, който използва, тоест създава и програмира различни игри, които да повишат математическата грамотност на своите ученици. И в тази таблица, която съм ви представил тук, той доказва, че използвайки игрите в индивидуалния контекст на своите ученици и тяхните потребности, те успяват да повишат нивото си от трети клас на края на четвърти клас, т.е. те вдигат резултатите си с една година в рамките на няколко месеца. Разбира се, в момента има и много, много се говори за VR and IR technologies, т.е. технологиите, които развиват виртуалната реалност или смесената реалност. И има страхотни примери за това как подобни технологии помагат и практически могат да бъдат приложени в класната стая, особено в предмети като биология, където вече ученици в по-горен курс могат да правят операции с помощта на тези технологии или да разгледат, както е тук на картинката, състава на земното ядро. Тоест, отново успешен пример за технологии, независимо колко са напреднали и непознати още те за нас. Сега, малко повече за принципа на игровизация. Кое е важно, за да съобразим, когато прилагаме игровизацията или игрите в своят контекст? Разбира се, индивидуалните способности или индивидуалния контекст, т.е. ако една игра е успешна за моите ученици, не е задължително да е успешна за всеки един ученик по света. Личностен напредък на отделния ученик, това е важно да преценим в началото, да измерим откъде тръгваме и докъде искаме да стигнем, и груповата динамика на целия клас, т.е. какви са отношенията на тези ученици помежду си, колко е голяма групата. Нали, сега аз съм преподавал ученици, в които са 15 души в клас и 32 души в клас. Това е съвсем различна групова динамика. Минавам към следващата точка, които са елементите на игровизация, които могат да ни помогнат, за да може технологиите не само да са просто игра или развлечение, ами наистина да са вплатени в това, което искаме да постигнем. Прогресия, лична инвестиция и динамичност. Това са трите основни принципа на игровизацията според мен, които биха могли да ни помогнат. Какво имам предвид с това? Прогресия в група, т.е. да разпределим съдържанието на това, което искаме да постигнем, независимо колко е амбициозно то, в нива. Често се случва, когато си лягаме вечер, говоря учителите, да сме такива, не знам какво да направя, ще се побъркам, има толкова много проблеми, не знам откъде да започна. Точно тук е момента да си дадем малко спокойствие и да приоритизираме откъде искаме да започнем и докъде искаме да стигнем. Разпределянето на това съдържание или на нашия индивидуален контекст в нива е нещо, което дава яснота както на нас, така и на учениците, пред които заставаме всеки ден. Точки, като 1-2, което съм отбелязал тук, е даване на точки, така че учениците сами да могат да проследят своя напредък. Когато получават точки за ниво 1, те трябва да знаят колко точки им трябват, за да минат на ниво 2, ниво 3 и така нататък. По този начин се променя самото усещане на ученика, когато той е демотивиран и казва, аз не мога да свърша нещо. За да минем от нагласата, аз не мога, към аз може би мога, права го, ще се справя, мога всичко, трябва да имаме някакъв вид метод, с който визуално да представим на тези ученици, да им покажем доказателствата и да им кажем, ето ти можеш. Нали? Тръгна от еди колко си, сега си вече тук, т.е. ти го правиш, можеш, продължавай напред. Сега, нивата при груповата динамика са едно нещо, нивата при индивидуалния ученик са друго нещо. Когато говорим за цял клас, можем да се фокусираме върху това. Само да ви дам един пример конкретен. Използвайки опита си, нали, в това кое работи и кое работи в класната стая, създадох в един момент едни такива интересни чудовища, които растат, когато учениците като група се справят добре. Да кажем, че съм поставил за условие всеки един ученик да е по местата си с подготвени материали за работа в час, преди да е бил звънец. Доста трудно, нали? Ние самите много често сме закъснявали за час, сигурен съм.
На мен ми се случваше постоянно, което ми изяждаше от времето за преподаване, изяждаше ми от времето за подготовка и реално какво се случи. В началото, първите две седмици, аз преподавах реално 15 минути и 25 минути бях така кръннали. Опитвах се да събера хората, за да си седнат по местата. Втори две седмици вече беше горе-долу по-равно, имах цели 20 минути за активно преподаване и накрая, вече към четвъртите две седмици, можех да използвам абсолютно изцяло всичките 40 минути. Това се случи единствено създаване на определени точки, ако учениците като група изпълнят условието, което съм им поставил. Тоест, те печелиха всеки път по 20 точки, ако всички бяха по местата си, с изготвени материали за работа в час. Това, което наблюдавах по коридорите и което учудваше моите колежки, беше, че децата сами почнаха да се мотивират, придърпват и да казват, айде, айде, точките закъсняваме за час. Реално те не печелиха нищо, реално печелиха точки, но за тях този игрови принцип беше достатъчно мотивиращ, за да изпълнят това условие. За индивидуалните точки, когато говорим за индивидуалния контекст, аз използвам тази програма Class Dojo, разработена от двама американски предприемачи, които в момента имат зад гърба си 36, поне по последни мои сведения, милиона потребителя. Тоест 36 учителя използват активно тази програма в своята работа. Какво представлява Class Dojo? Отново, такива интересни чудовища, които учениците избират сами за себе си. И аз като учител имам контрол над тези чудовища, т.е. мога да им давам индивидуални точки, когато те са направили нещо добро, или да взимам от тези точки, когато, например, не са спазили дадено условие за работа в час. По този начин учениците могат да използват технологиите, телефоните или таблетите си, или дори своите собствени компютри, за да могат всеки дневно да наблюдават този напредък, личностен напредък, за който говорихме. Тръгнах от 0, в момента съм на 10 точки, имам 2 за работа в група, имам 2 за даване на верен отговор, имам още 5 точки, например, за това, че съм направил допълнително домашно. Това ги кара наистина да искат да растат и тяхните чудовища настават все по-силни и все по-добри. Нещо интересно за тази програма и защо е толкова ефективна, е защото не само учениците наблюдават своят прогрес или получаването и взимане на точки, но също така и техните родители. Тоест, родителите са свързани с чудовищата на своите деца и накрая на всеки ден те получават един pie chart или един доклад за развитието на своите ученици. По този начин отново вкарваме ангажираността на родителите обратно в училище. Те имат абсолютна яснота за това какво се случва всеки ден с тяхното дете. За да нямаме разговор как мина днеска в училище. Добре, тате, добре мина. Добре, супер. Нали? А да имаме реално база за разговор върху това какво се случва в класната стая. Така че ето показах ви две програми или два онлайн ресурса, които помагат за отбелязаните в началото на презентацията проблеми. Сега, за личната инвестиция като втора точка. Тук често става въпрос за метод, който се използва от доста време, поощрение или наказание, когато нещо върви добре или зле. Сега, в конвенционалния принцип на това нещо, награда какво означава? Не знам, моята първа асоциация е шоколадче. Нали, наказание какво е? Да седиш изправен до вратата. В смисъл, това са били методите, с които малко или много съм бил обучаван аз. Аз съм против тези методи и затова си мисля, че наградата, тя е наистина важно, т.е. да имаш някакво признание за свършената си работа, но не е задължително да бъде в този контекст. Работа в екип, т.е. да изграждаме класна стая, която работи заедно, вирален ефект, осмислене на извървяния път и стремеж към нещо амбициозно и постижимо. За да не става толкова объркано, ще минеме едно по едно. Започнах с постижение. Сега, всеки може да помисли за някакъв вид остойностяване на извървения път на някой ученик. Това, което е достатъчно, е единствено ученика да се почувства признат за своето постижение. Това е чисто човешки фактор, всички обичаме да получаваме признание за добре свършената си работа. В този случай не е нужно да това нещо да е, както казахме, шоколадче или някакъв вид материална награда. Това може да е правото на този ученик, например, да ни покаже нещо интересно от своето ежедневие в 10 минути от часа, да му дадем трибуната, да му позволим да седи един час на учителския стол и да ръководи учебния процес, да му дадем правата да помага на своите ученици, когато те се затрудняват с някаква задача. Когато дадем отговорността обратно в ръцете на децата при постигнат успех, те се вълнуват и стават още по-ангажирани, вярвайте ми, изпробвал съм. Сега, за работа в екип, нещо важно, защото игрите могат да бъдат индивидуални, но нас в училище ни интересуват груповите игри, които развиват подобни умения. Работата в екип, какво означава? Означава, че отново на базата на точките, които сме давали, ние можем да разпределим
лидери в дадени групи, които да помагат, както казахме, на своите съученици. И пример за това, че нали, подобен процес наистина действа, е този сертификат, който съм ви показал тук долу, който е даден на мен, за това, че съм посветил свой собствен час, който е воден от 4 мои ученици и са преподавали темата Passive Voice, една граматична тема в английски език. Те дадоха сертификати на целия клас, не само на мен, разбира се, но по този начин видяхме, че груповата работа наистина може да действа. Отново пример за две програми, които поощряват групова работа. Kahoot и Quizlet. В Kahoot и Quizlet може да използваме отново своите онлайн устройства, дали са таблети, компютри или с каквото разполагаме, смартфони най-вече, за да работим по групи и да даваме групово верни или грешни отговори на дадени въпроси. Учениците виждат това, което е изписано тук с червения триъгълник и кръгчетата и квадратчетата. Натискайки едно от тези неща, те дават отговор, а аз като учител мога да проследя в реално време доколко учениците са усвоили дадена материя и също така да ги поощря да обсъждат в час отговорите преди да натиснат съответното квадратче. Сега, виралният ефект в игрите е нещо много важно. Ние играем, обаче също така искаме този успех да бъде разпространен и познат. Тоест, често в игрите става въпрос за ранкинг система, тоест кой на колко точки и това нещо, нали, ако стане само за нас, е скучно, но ако го виждат всички останали, вече е интересно. Това отново, нали, говорим тук за психологически ефект. Виралният ефект в случая на образованието означава, когато някой постигне успех, ние да дадем публичност на този успех. Тук всеки учител може да избере за себе си своят онлайн ресурс или пък офлайн ресурс, за да направи това нещо. Подобно споделяне на добри практики може да се случи чрез постери, плакати, които да разлепим из училището. Също така може да се случи и чрез Facebook, може да се случи чрез социални мрежи, чрез Instagram, чрез Class Dojo, тази програма, която ви показах, където имаме стена, където може да пускаме снимки на постиженията на учениците. Но ако имаме виралния ефект в свой игрови процес, това ще накара всички да искат още повече да изпъкнат. Време за рефлексия. Често играем игри, след което се прибираме вкъщи и не обсъждаме нищо. В смисъл, не обсъждаме какво се е случило. Ако играем играта само за целта да играем, без накрая да си дадем време да си кажем кое мина добре, кое не мина толкова добре, защо съм ядосан, защо пък съм щастлив, нали, какви емоции изпитвам с играенето на тази игра, с изминатия ден, то тогава играта губи своя смисъл. Много важно е да дадем достатъчно време на децата да осмислят и да си дадат самооценка за това как са се представили. Стремеж към върха, играта трябва да е нещо амбициозно, но и постижимо. Затова казваме на ръба на постижимостта. Да е нещо, което в началото да се вижда невъзможно, да гледаш горе и си такъв, о, не мога да си представя да презентирам пред 300 души на английски език. Нали, давам ви този пример, защото преподавам английски. Обаче, след това разгръвявайки цялото това нещо на стъпки, вече към средата на пътя, да кажем, в началото на втори срок, ако вървим по план, децата ще все повече и все повече ще виждат този връх, който съм показал тук на презентацията и ще бъдат все повече и повече склонни да вярват на постижимостта на своите цели. И накрая, наистина постигайки ги, те ще изпитат едно чувство на огромно удовлетворение и щастие. Няма да е просто, готино беше, ама всеки може да го направи. Не, идеята е и най-успешните игри, също така в гейминг бизнеса, са игри, които са трудни за постигане. Затова хората се зарибяват, защото се провалят, но искат да пробват пак и пак и пак. Същата нагласа да пробваме пак и пак и пак е необходимо да съществува и в образованието. Сега, динамичност, също е елемент на импровизацията. За динамичността това означава, че първо трябва да има не всичко да е едно и също, всеки ден е едно и също. Нали, играем една игра, ама тя не се променя. Трябва да има бонуси и елементът на очакването. Бонус, демек, ако имаме така кутия, изведнъж да я разопаковаме и сме таки, опа, контролно. Не, не е задължително да е нещо такова. Може да са различни бонуси. Например, аз по някое време през учебната година изведнъж правя бонус награда, например, откъде да знам, някакъв специален маркер за подчертаване на текст или нещо малко, което ми коства наистина време, малко време да го осъществя, но малко такава публична награда, която никой не очаква, че в момента ще се случи, но искам да кажа, ето, браво, Преслава, заповядай, това е за тебе, защото през последната седмица забелязах, че помагаш много на своите съученици. Работа за време. Тук може да използваме страшно много апликации и онлайн ресурси, за да покажем на децата какво е да знаят как да работят със своето време. Аз обикновено пускам не толкова мрачно изглеждащи като в матрицата, малко по-забавни, онлайн таймери. Им казвам, имате 5 минути за работа по тази задача и им пускам 5 минути да текат. По този начин те могат постоянно да видят на дъската колко време им остава,
за да могат да се съсредоточат и да изпълнят задачата наистина в определеният лимит на време. Това е нещо важно и това е нещо, което в живота съм убеден, че ще им помогне много. Повече игра вместо наказания. Тук исках да отбележа, че когато загубим на игра, играем компютърна игра и загубим, например, героят ни бъде убит, ние какво правим? Започваме отново. В смисъл, героя продължава. Тоест правим втори, трети, четвърти опит. Това е нещо, което искам да ви обърна внимание. Когато става въпрос за образование, не трябва да оставяме в децата усещането, че когато веднъж са провалили или сбъркали, те задължително са аут от играта, т.е. са вън от нея. Трябва да им дадем усещането, че напротив, това е нещо ценно и полезно и те могат да го използват, за да играят следващия път с още повече опит и хъс. Разбира се, трябва да съобразим и видовете играчи, тези, които желаят да бъдат най-добрите, това винаги ги има. Тези, които желаят по-скоро да изследват играта, т.е. да видят какви са нейните рамки, понякога са склонни дори да оплескат нещо, само и само да видят, ще ми се случи ли нещо. Желаящи да социализират бъбривци, така наречените от мен, те са много сладки, но понякога могат да разсеят останалите играчи от целта, която са си поставили. И желаящи да елиминират останалите. Нали, особен тип играчи, които просто играят за това на всички да всичко да се провали. Така че има тези играчи, трябва да видим кои от учениците ни, от кой тип играчи спадат и как да образуваме от тях отбори, така че да се балансират. Както и в една фирма, нали, когато имаме екстровертни, интровертни и всякакви други видове хора, често на тези изпити, които правим, за да встъпим в длъжност, те ни дават такива тестове, в които преценяват чисто емоционално какъв характер си, за да разберат дали си липсващото звено от пъзела, който те искат да сгубят. И отново едно обобщение. Прогресия, лична инвестиция, динамичност, трите елемента на игровизацията, които може да приложим всъщност не само в класната си стая, но и във всеки един бизнес или работен контекст, в който сме вплетени в момента. Наскоро бях много приятно изненадан от един мой съученик приятел, който в момента управлява логистичния отдел на Lufthansa за България. Той ми каза, че е използвал, всъщност се оказа, че използва същите тези елементи, само че в своя собствен контекст. Какво се случва? Хората, които работят за Lufthansa, често имат много таргети, така ги наричат, т.е. цели, които трябва да постигнат за деня си. Той изписва тези таргети на един огромен екран, като този, който виждаме в момента, така че хората, когато работят по екипи и отбори, да могат да видят, разрешавайки своите казуси, колко бързо напредват. И всеки месец екипа, който е постигнал най-много от тези таргети, получава награда, като в неговия случай това са билети за посещение на опера, театър или някакъв приятен спа-масаж или пък посещение в някакъв интересен ресторант. По този начин хората работят много по-продуктивно и ефективно и се забавляват. И всъщност изпълняват много повече от поставените цели, без да го осъзнават. За заключение, преди да ви оставя време за въпроси, виждам, че имаме точно 10 минути, надявам се да стигнат. В заключение исках да обърна внимание на нещо много важно. Технологиите сами по себе си могат да бъдат полезни, могат да не бъдат полезни. Могат да ни помогнат, могат и да не бъдат. Сама по себе си технологията е един носител. То не е нещо, което ще ни разреши проблемите, е така. Не говоря само за проблеми в образованието, но и проблемите в нашето човешко общуване. Технологиите не са задължително на решението, което трябва да търсим. Но контекста, в който може да ги приложим и в който може да ги използваме, вместо просто да си затворим очите и да си кажем, ние сме прекалено стари, за това не го разбираме, те са младите. Аз често също сега си мисля, като гледам моите ученици в трети и четвърти клас на какво играят, си казвам, това не го разбирам. Но е важно да го разбера, важно е да сме в час и важно е да видим как интереса на човека може да бъде използван за това да му помогнем той да стъпи на следващото ниво. Общо взето, благодаря за вниманието. Много се радвам, че бяхте днес тук заедно с мен. И ако имате въпроси, сега е момента, за да имаме време да отговоря на всички. Искам само да напомня наистина. Ако имате желание, ще бъда след това на щанда на Заедно в час. Там ще отговаряме с моята колежка Катя за всички, които се интересуват от това как могат да станат учители и да помогнат за тази кауза. Тези две години в моя живот ми помогнаха да бъда тук сега и да имам какво изобщо да споделя. Преди това бях един човек, който нямаше представа и нямаше кауза, а сега просто съм щастлив, че мога постоянно да общувам с хора, които вярват в тази посока, в която съм се насочил. Благодаря ви за вниманието. Благодарим. Само да уточня, че имаме 12 минути. 12 минути.
цели 12 минути за въпроси. За тези, които за първи път идват в залата, да кажа, че имаме два микрофона в центъра върху червения килим. Може да застанете просто зад тях и да зададете въпроса или да вдигнете ръка, ще дойда при вас. Искам да попитам дали сте мислили за подобни подходи в образованието тогава, когато става въпрос за ученици в най-горен курс, например 12 или 11 клас. Тогава, когато родителите са малко вън от играта и учениците са доста по-неконтролируеми. Освен това, вече са достигнали някакво ниво на интелигентност и разум и е доста по-трудно да се прихване тяхното внимание. Със сигурност, първо, не съм имал достъп да преподавам на ученици в тази възрастова група, т.е. не съм бил достатъчно провокиран да мисля, но съм обсъждал с много мои приятели и колеги, които са били част от програмата и са преподавали на подобни възрастови групи. Това, което те ми споделят, т.е. много по-трудно е да създадеш подобен контекст за ситуация, която не познаваш, но въпреки това, което те ми споделят е близко до това, което тук що казахте, че учениците в тази възрастова група са малко по-далеч, като че ли те са толкова, как да кажа, толкова време са били отхвърлени или игнорирани от собствената си ангажираност в образователния процес, че в някакъв момент изпитва тотална апатия. Разбира се, ако им вляза с хей, тук има едни чудовища, между другото сега ще ви давам точки. Да, сигурност няма да стане. Затова казах, че това е някаква рамка, но ако взема принципите и ги приложа в момента, нали, като някакъв вид мисловен процес, ако ги приложа там, винаги съм си мислил, че по-скоро ще искам не толкова да им давам точки в смисъла на това да получаваме наградки, а ми ще се опитам да ги провокирам да излязат извън рамката на класната стая и да им поставя пример, като свършим заедно някаква благотворителна, например, дейност. Ако се ангажираме за някои от мислите на Time Heroes, опитаме да направим тимбилдинг извън училище, т.е. отидем в планината, например, и приложим подобни активности за групова игра, за динамика, така че те не могат да са освободени от собствената си, как да кажа, напрежение, което изпитват между тези четири стени, да ги изведа в някаква тотална непозната за тях ситуация и да се опитам там да ги спечеля, а не толкова в класната стая. Защото класната стая често може да бъде наслагвана с някаква негативна енергия. Единствено, когато съм успял да спечеля доверието на тези деца по някакъв начин, тези младежи по-скоро, те не са деца, тогава бих се върнал обратно там. Само ако знаем всички какво правим в класната стая. Но разбира се, това е много трудно в контекста на българското образование. Все пак ми се струва постижимо. Просто човек трябва да инвестира повече от личното си свободно време и уикендите, за да опитва от врата на врата да ги изкарва тези деца и да им показва колко вдъхновяващо може да е образованието просто в съвсем различна светлина от тази, която те си мислят до момента, че представлява то. Това е нещо, което, да, необмислен въпрос, нали, отговор, но това е първото нещо, което ми хрумва до момента. Още един въпрос. Разбира се. Как бихте се справили с проблема тогава, когато единствената цел на учениците е да получат висока оценка, а не реално знание, и тогава, когато те са готови на всичко? Това, което за оценките, това е една много пипкава тема, между другото, тъй като аз съм лично от преподавателите, които не дават много високи оценки. Тоест, не защото не искам да давам високи оценки, ами защото мисля, че оценката тотално е загубила своя смисъл като инструмент. И често съм получавал много негативна обратна връзка от родители. И това е нещо, което ми направи впечатление, че често представата за оценка като обратна връзка за това, което си направил, не се приема за такава, ами се приема за някаква вид даденост или необходимост, за да продължиш нататък. Когато става въпрос за ученици, които са в по-горен курс, аз просто не бих се отказал от този принцип. Бих им казал, няма да получиш просто висока оценка, докато не видя в тебе ангажираност или работа по проект, който да развиеш. Ако искаш, може да е цяла година, може да развиеш някакъв проект, който да развие всичките ти качества, но ти трябва да ми показваш всяка седмица напредъка си по този проект. И бих давал висока оценка единствено, ако постиженията са над очакванията. Просто не бих се отказал. Нали, много учители просто биват отказани от тази последователност, чисто системно, тъй като както в държавни, така и в частни училища, често се случва по една или друга причина да бъдеш притиснат и да кажеш, училището ни зависи парично, финансово от това децата да продължават в следващия етап, следващия етап, следващия етап. И докато има учители, които просто си казват, ми да, аз ще загубя работата си, ако не пиша на тези деца оценки достатъчно за това да преминат, този проблем ще продължи да съществува. Нали? То е... Просто трябва да в един момент да си твърд. Не знам, аз само това си обяснявам. Само това си давам като възможност на отговор. И ако става въпрос за това да си загубиш работата,
по-добре си я загубиш. Но да покажеш на тези деца един пример, който те могат да използват по-нататък в живота си и да те разберат в някакъв момент. По-скоро въпросът ми беше, бихте ли го оценили като някакъв положителен резултат от играта, ако евентуално дадени ученици играят само единствено за да получат висока оценка? Зависи каква е играта. Например, имам колеги, които използват Duolingo, тази система за учене на нови езици, и при минаване на определени нива, те им пишат съответната оценка. Тоест, ако си минал 4 нива в Duolingo за една седмица, това показва, че си се постарал доста много във всичките компетентности, които засягат твоя предмет, например немски, английски, испански или каквото и да е. Ако си положил това старание, ти наистина можеш да проследиш, че ученика се справи индивидуално с тези задачи, да, би трябвало да получи висока оценка за този си опит. Ако просто е играл на World of Warcraft с някакви свои съученици и е цъкал някаква игра, в която си е писал съкращение на английски с някакви други хора, за да си комуникира, не. Така че зависи от играта и какво проследяваш като ефект от нея. Ако е свързано с това, което си заложил, да кажем, което сте заложили двамата като очаквания, ти и ученикът, тогава да. Надявам се отговорих. Ако не, след това ще продължим. Окей, други хора с въпроси? Чудесно. Благодаря за лекцията. Какво мислиш за нови технологии, които все повече навлизат, дори деца в първи клас има цели класове с смартфони и така нататък. Това навлиза ли в българското образование или е само някаква утопия, нали, която примерно е случва на Запад? Тоест, има ли някакви нови системи, като например, нали, има GitHub за класни стаи, има Google за класни стаи, Apple за класни стаи и така нататък. Навлизат ли тези неща в българското образование? Да, бих потвърдил, че поне по мое наблюдение навлизат, но тук отново трябва да съобразим контекста. Когато говорим за България, често хората обобщават България в визирайки София или по-големите градове. Нали? Тук все още трябва да споменем, че има огромна разлика и огромен недостъпност от голяма част от учениците до подобен вид технология или информация. Въпреки това, както казах, нали, има много устройства, които могат да се използват. Повечето ученици, да кажем, в големите градове разполагат със собствените си устройства. Въпросът е дали се използват ефективно в час. Сега програми като JumpMath, JumpEdu, чувал съм някакви такива, нали, програми, които се използват ефективно в класната стая, за това да се изгради, например, математически знания в класната стая. И много учители кандидатстват чрез директорите в своето училище за внедряване на подробни програми в класната стая. Не мисля, че е масова практика, но все повече и повече усещам, че навлизат тези неща, поне в големите градове. Сега въпросът е, че, понеже казахте по-малки ученици, когато става въпрос за първи клас, там бих бил по-внимателен според мен. Там децата като в начало трябва да разберат по-скоро някакви основни социални принципи на общуване, а не веднага да бъдат потапени в технологиите, но това е мое лично наблюдение, не бих го обобщил като нещо цялостно. По-скоро мисля, че в този възрастов етап има други социални компетентности, които са важни като основа, за да може игрите след това да бъдат успешен модел. Кой имаше въпрос? Някой насипал? Здравейте, дадем много примери за ангажираност на учениците в класната стая или извън нея, но пак когато са заедно като група. Прилагаш ли нещо по-специално, така че да останат ангажирани и когато са сами вкъщи и пишат домашни или учат самостоятелно? Да, сега ще ви дам няколко примера. Това, което беше много полезно за мен, тъй като отново напомням, нали, преподавах английски, също преподавам английски всъщност. Това е една жива материя, езикът като такъв. Това не е нещо математическо или чисто логично, в което трябва да вкарваме някакви структури, ами по-скоро да разпалваме желанието децата сами да отварят книгите и сами да са любознателни към това, което правят. Когато приложих тези първоначални принципи, с които исках да установя работа, така че децата да са на време, да работят заедно, да знаят как да си помагат, чак тогава им дарох работа по проекти, като например те да изготвят уроците за следващите теми в час. Тоест те да направят един цялостен урок. Разбира се, аз им дарох някаква структура или помощ. Тоест аз се превърнах по-скоро в менторска подкрепяща фигура за тях, да им дам обратна връзка за това те как развиват своя урок, но накрая те бяха учителите, аз бях ученика, т.е. сменихме си ролите. И когато имаше отбори от по 5 асистент учителя, които развиваха един урок, като този, за който ви показах сертификата, те, разбира се, имаха не един или два дни, те имаха седмица или 10 дни за изготвянето на един такъв урок и често ставах свидетел на комуникация между тях,
в извънучебно време, когато те създаваха общи чатове или, например, се събирахме в паркове и в градинки, за да обсъждаме подобни уроци, да ги изрепетирват. Тоест, това беше един индиректен подход към тях, за да могат да започнат едно общуване и да усетят какво е да работиш с хора различни от теб. Нали, това беше често основния проблем. Да, ама той нищо не направи, аз всичко направих и... Нали, тук трябва отново да дойде момента на рефлексията, защо, нали, ти защо не искаш... Защото, например, той е бил обиден от някакъв коментар, нали, тук това не е нещо, което се случва от днес за утре, но е, процесът е много важен за мен. И накрая, всъщност, когато ставаше въпроса за изнасянето на урок, голяма част от учениците се справиха, мисля, че по-добре от мен. Да. Но подобно, проект, ангажиране на тяхното внимание с теми, които са близко до тяхното ежедневие. Нали? Не да им дам проект единствено за... Откъде да знам, разкажете ми за Present Simple и времената в английски език, ами по-скоро как времената в английски език, например, се използват в... не знам, Minecraft или някаква игра, която те играят. Или как може да използваме... нещо, което на тях им се иска. Например, направете ми урок за Еди, какво си, но като Лео Меси или като Мара. Не знам, някои от тяхните идоли, не знам. Трябва да познаваме учениците си, за да може да влезем в контекста им, за да може те да се привлечени към тази тема, иначе по-скоро ще го правят с нежелание. И няма да се събират след часовете да го правят. Имаме време за още въпроси? Добре. Здравей. Понеже от повечето учители, които познавам, може би двама приличаха на теб. Какъв според теб трябва да е подбора на учителите? Взискателен. Взискателен. Но това е една тема, на която се научих, отново ще наблегна, без, нали, да правя някаква излишна реклама според мен. Наистина, заедно в час подборът на учители беше много взискателен. От... Не знам, тук Катерина може да ми помогне колко е номера, в смисъл колко е бройката на кандидатите, които участват като желание за това да се включат в програмата и колко реално влизат. Нали, това, че е снимката, която ви показах, бяхме 50, зад нас тези 50 стоеше една огромна цифра от кандидати. И именно за това, когато се създаде един взискателен подход към подбора на кандидати, учителската роля ще получи някакво ново лице. Аз мисля, че това е много дълбок проблем. Не знам дали ще ми стигнат оставащите минути, за да го изчерпам, защото тук става въпрос за държавен, до някъде политически проблем. Не само възнаграждението на учителите като финансов стимул, изобщо не е това. По-скоро става въпрос за това как в момента голяма част от учителите имат различен поглед и различна мотивация изобщо да изпълняват тази професия. С годините също невъзможността за допълнителна квалификация и обучение е проблем. Както казахме, държавните структури, които често те притискат да правиш едно или друго, така че ти да нямаш свобода. Нали, ако трябва да го изчерпвам с една дума, тя ще е много абстрактна, но наистина свобода. Да се дават на учителите повече свобода и да се отчитат резултати. Ако на края на годината имаме ясно измерими резултати, които учителите трябва да спазват, като например... откъде да знам, всички от учениците да са се явили на международен сертификат за език. Това е само пример, не казвам, че трябва да е така. Но ако това е летвата, която поставим пред себе си, то тогава подходът може да бъде, според мен лично, всякакъв, стига да е, нали, поощрителен, накрая децата да стигнат до тази летва. И според мен учителите трябва да бъдат назначавани на базата на подобни резултати, а в началото на своята практика трябва да бъдат подкрепени адекватно от други такива успешни учители, за да може тази верига да работи по правилния начин. Защото в момента липсва подкрепа, липсва адекватно поставяне на цели и по този начин липсва и ангажираност след първите няколко години да останеш в тази професия и да продължаваш да си толкова ден и креативен в решението, което търсиш. Трябва да имаш свобода. Добре, и последен въпрос на микрофона в дъното. Здравейте. Здравей. Искам да попитам, защо според вас за по-малките деца не е добре да се вкарват в... да им преподаваме с видеоигри? Това е мое лично наблюдение. Всъщност не е нещо, което, пак казвам, искам да насъда като нещо, което според мен трябва изконно да е така. По-скоро съм, моето наблюдение, аз първо съм преподавал най-ниската възрастова група, на която преподаваме трети клас. И това е различно от първи клас, понеже предишният въпрос беше за първи клас. Нали? Преходът от предучилищна към възраст към първи клас е първият момент, когато децата изобщо се сблъскват с училището като някакъв вид система, като някакъв вид социум. И
Когато те така или иначе, мое наблюдение е, че голяма част от тези деца биват, как да кажа, овладявани вкъщи чрез ето таблета играй на игри, нали, без значение какви са игрите или без значение какво е това, което гледат. В училище, първо това, което казах, е, трябва да изградим нивото на социално общуване и пред тези правила и последствия, за които говорихме, за да може след това, когато въведем игрите, те да могат да ги разберат и да разберат всъщност какво учат от тях, а не просто да са и да крещат и нали, нищо да не минава през тях като осъзнатост. Тъй като за да може играта да е успешен образователен принцип или метод, според мен трябва по-скоро да има осъзнат смисъл зад нея, защо играем изобщо в клас, а не просто да играем за целта на забавата. И затова казах, че не ми се струва подходящо съвсем в началото да се сблъскват веднага с игри, но разбира се, се оставам да бъда изненадан от позитивни примери, които помагат. Аз точно такъв позитивен пример мога да дам, тъй като работих една година в... По-точно бях доброволец в Китай една година да преподавам английски език в детска градина. Да. И там, благодарение на игри, които аз си писах, тъй като се занимавам с софтуер, помогнах на деца, които не знаеха в буквалния смисъл ABC, първата седмица, когато аз стъпих там. Последната седмица те ми казаха на чист английски език: Teacher, we will miss you. Без да им казвам. Да, това е страхотно. Не, между другото, пак казвам, оставам се да бъда изненадан във всеки един момент. Това, което искам да пробваме, ако си съгласен, е да валидираш успеха на тази игра в българския контекст, защото единственото съмнение, което имам в случая, е смесването, както казах, индивидуалния контекст, нали? Което работи в Китай, не задължително ще работи в българския контекст, но ако но стилно си струва да пробваме. Така че, да. Да. Аз мисля, че тази идея и това предизвикателство е един перфектен завършек. Нека да благодарим още веднъж на Томислав. Благодаря.